барабани на разни такива стороти, глупости. Но това преди 5-6 години. В смисъл, то е минало отдавна. Нали знаеш, че всеки се облича според музиката си, почти така? Да, горе, аз да виждам, че си имаш някакъв определен стил там. Аз слушам по принцип всякаква музика. И аз слушам всякаква музика. За мен е джаза е... Давай такива джаз. Джаз. Не искам да ти кажа, че джаза може да включи всякаква музика. Да. Както винаги... примерно преди треньора по бокс Калин Стоянов от Плевен ми казваше, бокса включва всички видове спорт, но не да всички видове спорт могат включват бокса. Да включат в бокса. Българската народна музика, ми го казва професор от Музикалната академия в Хелзинки, включва всички ритми на света, но всички ритми на света не включват българската народна музика. Да. Същата работа. И сега най-модерното това ММА включва всички хватки, които мога да биш, каквото мога да научиш, ти си в плюс. Много шибано. Много шибано, защото не знаеш с кой ще нападне, с кой ще биш. Не знаеш де ще те удари. Не знаеш де ще те удари. Е, това е истината. Той влиза и те почва. Това е уличния бой. Уличния бой не знаеш как ще свърши. Ако може да продължат да се бият противници, се свършва на земята. Да. Това ми оказва борец 160 кг. На земята, да. Вика, аз съм се бил с по-малко килограми от мене, убиват ме от бой. Той е пъргав. И падам долу, вика, и аз го фащам и го заключвам, го задушавам. Да. И съм виждал, нали питат, боксер и борец, кой е по-добър? Зависи от опита. Няма значение. Може и акидис. Може, да. Ти можеш много добър борец, много добър боксер, нападаш акидис. И той само ще се дърпа и ти ще си фарчи, ще си използваш енергията. Да, бе, ти само се дърпаш, аз само те фана веднъж като да, обръвам и оп, оп, тук е така, е това. Да. Аз редовно си ги китките, правя тия. Китките, да. Аз си ги правя тия неща, защото учих акупресура и разбрах, че повечето от точките, меридианите на вътрешните органи, да, те са нервни, тръгват тук ли завършват, тук ли на краката. И ти като го правиш това, ти си правиш един масаж на първо на вътрешните органи. А, да, има е тук отдолу на петите има. Има. Ги ти самата поза като застанеш седа. Това... И това по принцип... Е, сега като съм седнал, не е добре за гръбнак. Седна... Ти трябва малко да се потопиш. Ако седна така, мене не ме страх, какво си помислят хората. Ако да, седна е така, сега гръбнака енергията си върви свободно. Да. И виждал съм хора, дето си стоят много време така, но... Аз съм седял по едно денонощие, ама с кръстоцани крака. В смисъл кръстоцани, като одеят ти беше, да. Само че ги кръстоцани така и справа гръбнака така. И номера е да фанеш топчката. Да. Да се концентрираш. Нема мръдане. Може да седиш 24 часа. Ти малко говориш северо-западно такова. Ама аз съм от Тетевен тук. В смисъл от Тетевен съм роден, па иначе съм живял в Пловдив и в Бургас. Фолклорни области, бе, човек. Да. Значи аз питам някой ти от кола фолклорна област, вече, нали? Тетевен. Аз нали това чух, аз съм учил там в това музикалното училище в Черновид. И аз за това да го видя. Черновид, да. Има музикално ли? Имам музикално, но то е на много години. И там на Кавал, на... Що на колко километра от тук? Така се падат, 65 и още 15, демек, 80 километра. Има то към Тетевен? Да, нататък. И те оттам... И сега съществува ли? Да, то работи. После ги праха... Аз не знам. Широка лъка ги пращаха после там. Е. Да. Черни вид има музикално училище. Кавал... Е, аз когато съм бит и не знам, си казвам. Не съм и банна, ама няма и да бъда. Казвам се, не знам. Често ти казвам, че не знам. Аз те видях, че свириш и викам. А па имах заведение в Тетевен и там свириха. У нас, смисъл тия Стенли, тази Люси, те са свирили там у нас. Стенли, дето е на... Е, аз това много уважавам от
различни видове музикални стилове се спират при мене, значи сто кавал. Аз ти казвам, че не съм най-големия. Гайда, не съм най-големия музикант, ама съм разбрал на много работи за музиката за музиката в хората по това. Да. То от другия на тамбурил. Имаш музика и. Да, имах един, дето беше в един оркестър, направо беше.